Здравейте хора! Днес ще направим едно предизвикателство. Истина или лъжа? Една за друга. Супер! Първо имам една изненада за Мота, най-добра приятелка. Ще те помоля да затвориш очите. Не. Да. Не. Да. Хора, много ме е страх. Не знам какво да очаквам. Отвори. Ти мия, сивите в града. Как много е сладко. Как много е яко. Много е... Има още? Ще ли покана? На Вила Меги. Вила Меги, дом на нашите мечти. Ако ти искаш да зарадваш любим човек със специална за него песен, поръчай сега от подаримипесен.com. Ще е при теб само до 36 часа.